И докато говорихме тук за чистене, което някак си отговаря на потребността ни за естетика и стремежа ни към нея, сега ще стане дума за едно почистване, което е жизнено важно. В русенското село Червена вода отиваме сега по този повод. Там след години чакане най-накрая започна почистването на дерето. Именно там преди 2 години, след голямо наводнение, хората от селото бяха принудени сами да се справят с щетите. И за да не се повтори това, община Русе превантивно почиства определени рискови места. Павел Петров сега предава на живо оттам. Павел, здравей отново, показвай и разказвай. Здравейте от село Червена вода. Община Русе започна премахването на дървета, дънери и храсти от проблемното дере тук. Преди 2 години заради него имаше голямо наводнение и с големи щети. Преди ефира бяхме тук с екипа и поговорихме с много хора, но никой не пожела да стане пред камерата. Разказаха ни обаче, че преди 17 години е последното почистване на това дере, а някои от фермерите са спрели да се занимават с животновътство, понеже не са могли да се стъпят на краката след това бедствие и не са получили помощ от държавата. Нека първо да видим коментари от хората от селото, които все пак се престрашиха да застанат пред нашата камера. Беше направо задръстено, тук всичко няма как и водата се затлачена, кал, тиня. Лома както тече, също беше от дома от дерето. И такива камъни през мрежата, през довара и на оградинта ми коряком. Всяки деца фърляли бакут, всичкото от дома. А кога за последно се чисти? А, кой ти чисти? Гума съм видял, но не хвалят много. Случил се 2-3 пъти да видя нещо, дори съм ги вадил с ръка. На година ни щайки бяха, хвърли ни губи бяха. Сега харесвам как да го ще, само мощите, където са вътре са пълни. Тях как ще ги чистят, не знам. Как се извършва обаче самото почистване тук? Ще разберем от господин Георги Игнатов, директор на дирекция Обществен ред и сигурност. Има отделни участъци с леко замърсяване, но основното са тревни участъци, тиня, израсна дървесна растителност, така че ще бъде взето отношение по цялото дере, което е около 2300 метра, така доста минава почти през цялото село. А каква техника се използва и какви средства са необходими за почистване на този район? Техниката основно е земекопни машини, тези, които почистват даденото дере от тревни мести. Основно е техника, която е за изрязване на дървесната и храстовидната растителност и техника за извозване на тези наноси. Има ли други подобни дерета в района и трябва ли и те да се почистват? Имаше няколко такива дерета и това е залегнал в програмата на общината. Така беше почиствано коритото на река Сараджийска в Николово на 2 участъка. Така беше почистено дерето на Хотанца, така беше почистено дерето на Долно Обланово. Червена вода е последващия етап. Сега предвижен такова почистване по река Русенска Лом. А кога се очаква да започне то? Частично почистване на дървета започна на река Русенска Лом в района на бившия кожарски завод и те първо ще направим оглед на другите места, които са проблемни, т.е. имаме дървесна растителност, която е опасна, паднала, надвиснала, които да бъдат почистени. И за финал искам да ви попитам за ситуацията в Русе при един пороен дъжд. Може ли да се очаква тук наводнение или навсякъде е почистено? Не мога да кажа, че навсякъде е почистено, просто в зависимост от количеството на дъжд, което падна. Знаете какво стана миналата година на 6-6 с тази клетка, която върхлетя град Русе, един обилен дъжд с чупени дървета, клони, наводнени участъци. Така че това, което ние сме предвидили, пак към това, което е заложено, си го изпълняваме. Предполагам, че се следят и шахтите, колко са замърсените. Шахтите, по принцип имаме договор с фирмата, която извършва сметопочистване. Тя да извършва периодична почистване на шахтите, както от наности, които са от външна страна, така и вътре почистване на вертикалната част. Така че това се контролира от контролерите, които са в инспекторите, по-точно в инспектората към новосъздадената структура и се възлага на фирмата за изпълнение.
И за финал, нека всички хора да бъдем по-отговорни и да не изхвърляме битови отпадъци сред природата. И за битови стана въпрос да не ги изхвърляме сред природата и за съвсем обикновени мънички отпадъци от билетче през чашка за кафе до някакви бутилки и кенчета от напитки. Говорим, повтаряме, дано да има и кой да ни чуе.